BGTSC представя безмилостните хипокриси в компанията на датските траш метали Hatesphere, една от най-обичаните шведски банди, начало с харизматичният Питър Татгрен, ще унищожи столичният клуб Mixtape 5. На 22 септември неделя хипокриси с нетърпение очакват новата среща с българските си фенове. Две от най-силните концертни банди на една сцена в клуб Mixtape 5. Търсете билети в мрежата на Eventim.